Юху-ху-ху, юху-ху, юху-ху-ху-ху-ху. Какво е добро, какво е правилно, ако нищо не е наред, ако нищо не е вярно, какво е правилно? Какво е добро с вас, ако нищо не е наред? Какво е добро, което е правилно, ако нищо не е наред? Юху-ху-ху, юху-ху, юху-ху-ху-ху. Ако нищо не е вярно, какво е правилно? Нищо не е вярно, какво е правилно, ако нищо не е вярно? Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни доброто от злото и за 21 век. Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни пети печат на Откровение, доброто от злото и за 21 век. Какво е добро, ако нищо не е правилно? Какво е правилно, ако нищо не е добро? Юху-ху-ху, юху-ху, юху-ху-ху-ху-ху. Какво е добро, какво е правилно, ако нищо не е наред? Ако нищо не е вярно, какво е правилно? Какво е добро с вас, ако нищо не е наред? Какво е добро, което е правилно, ако нищо не е наред? Юху-ху-ху, юху-ху, юху-ху-ху-ху. Ако нищо не е вярно, какво е правилно? Нищо не е вярно, какво е правилно, ако нищо не е вярно? Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни доброто, злото и за 21 век. Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни доброто от злото и за 21 век. Какво е добро, ако нищо не е правилно? Какво е правилно, ако нищо не е добро? Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни доброто от злото и за 21 век. Какво е добро, ако нищо не е правилно? Какво е правилно, ако нищо не е добро? Правилно и неправилно, добро и зло. Библията предсказа и обясни пети печат на Откровение, доброто, злото и за 21 век. Доброто и злото и за 21 век. Библията го обясни пети печат на Откровение.